за тази вечер. Той е потомъкът на Милтън Фридман. Той! Той е 33 годишният. Вече втора курси, който знае всичко за парите. Моля, посрещнете Фреди Милтън! Колеги, много хора има тук, бе. Всички ли сте на поправка по теория на пари? Не, колега! Това е финанси търси талант. Вие имате ли някакъв талант? Ами имам, ама го забравих, май. Аз не мога да чета. Май не помня много. Сетих се! Моят талант е да се явявам на поправка по теория на пари! Че колко пъти не се явява по нашия човек? След малко ще ви отговоря, колега. Я да ви питам, кой се явява най-много на поправка по теория на пари? Някой 5 пъти има ли? 5? Не е лесно, нали? Не е лесно. 10 има ли? 10. Не е лесно да намериш тестовете, да ги припишеш. Не е така, нали? Аз съм се явявал 26 пъти, колеги! Това са истински талант! Еми тогава, Дамаско, побокваме ли си нещо да го... Да, вечер съм бетон, уважаемо жури. Там всичко. Казахте, че сте запознати с вариантите. Разбира се. Аз ще го запозная с статистиката. 80% двойки, 20% тройки. Аз съм там, между другото, статистиката. Знаете и вариантите. Точно така, да. Втори вариант, 14 Да, въпроса. само да ми го подскажат, да се сетя. Да, парите са най-ликвидният актив, за да изпълняват функцията. Да, го, нали, колеги? Помоля, когато ви задам втори въпрос, да бъдете по-конкретен и по-кратък. Разбира се. Само да ми го кажат, да се сетят по-лесно. 13 въпрос на първи вариант. Да, знам го. Това е за инфлацията, нали? Инфлацията по форма е обезценяване на парите в съдържание, преразпределение на доходите. Подготвям се, чудесно. Дамаско, някой приписва! Професор Кочо Цветанов! Професоре! Ай си, фълно от тука! Вижте ме! Вижте ме! Казах ли на първата банка? Защо ли защита чанка с част? Забравих, професоре, забравих! Какво забрал? Какво имаш? Какво имаш? Какво има в раницата, не знам. Какво има в раницата? Какво е тебе? Какво е ти? Ти кажи какво е? Истинно, професоре, това са всички ваши варианти. Аз съм ги подготвил. Събирал съм ги 10 години, професоре. Мога да помча по-друго. Нека да те разкаша и да щи на моя изпит с тези варианти. Как? С готови варианти. Не, че какво имаш още тук? Какво е? Какво е тебе? Телефона на дядо! Абе, какъв дядо те? Абе, ти лутниш, аз съм по-бърка. Професоре, дядо ми приписа с този телефон преди 40 години на вашия изпит. Ама какъв е тази шайбата? Защо има шайба тук? Не мога да разбера. Слушай, какво ще ти кажа? Какво е ти? Още нещо, не те е срам! Разник! Какво е ти? Това е презерва! Тип! Професоре, с нощи толкова го търсих с колежката Моника или с Илина ли беше, с Вики ли беше. Събрах, професоре, благодаря ви много, че ми намерихте присъединена и ще им го дам. Това е наглост, това е жива наглост, не мога да повярвам. Какво имаш тук? Какво? Какво е те? Сутиен! Ма какъв е то сутиен, бе? Ама не знам, професоре. Как не знаеш на кого е то сутиен, бе? Ами, или е на Моника от 20-та група, или е на от 23-та група, или е на Вики от 15-та група. На коя? Или на 23-та група. Или на 23-та група, верен отговор. Какво имаш още тук, бе? Имам още едно
пиещовче, професоре. Какви пиещовчета, бе? Край нямаш ли, бе? Алкохол, пияници, как ти ви е срам? Какъв е този алкохол? Да убия напрежението преди изпита, професоре. Моля ви, дайте. Не, какъв е този алкохол? Какво е ти нещо? Сливова от дядо. Сливова. Ще е много хубава. Ще да праща много поздравя на дядо си. Ти остава за мене. Ти остава за мене. Изчезай от тук! Не те срам! Дисквалифицирай то, че ги изкалифицирай! Вие там не ви ли казах по-въпляво, колежки са стоите коло те, може ли такова нещо е? Приведете са малко, бе, приведете са вие там! Какви сте такива да излязли? И забравих да кажа, че тази специалност не е това, което беше. Сред нашите колеги от финанс има много таланти, а аз дори да не знам, бива ли такова нещо. Сега като нищо ще излезе, че и сред вас има таланти и то не открити. За това сега ще проведем една игра с вас. Така че, искам на сцената! Най-талантливите, най-усмихнатите, най-умните, най-позитивните, най-големите финансисти трябват ми 2 момичета и 2 момчета. Бързо на сцената! Ето вече имаме една желаща, заповядайте, 2 момичета и 2 момчета. Браво! Супер! Експериментите сте точно като финансисти. Няма ли сега кой е дошъл на сцената тази вечер да покаже своя талант? Как се казвате, колега? Дамян се казва. Дамян? Случайно да си финанс? Точно. Вау, ма верно ли? Аплодисменти за Дамян! Следващата участничка е... Така ли? Само ми кажеш, че ти си финанси, вече разпиваш направо. Така е. Браво, аплодисменти за нея! Кой ли е на гости? Иван съм на 15-та група. А къде са 15-та да ги чуем? И аз сега да видим другата участничка тази вечер, коя е? Стина също 15-та група. Браво, Нея! Супер! Щом вие двамата сте от 15-та група, тогава ще играете заедно. Така че познавате се добре, ще играете една двойка. Съответно, вие двамата също. Сега е време да ви обясня и правилата на играта. Двете момчета моля да заповядат да седнат ето тук. Ти на този стол и съответно банката на ето този стол. Двете момичета моля да заповядат по средата, зад мен. Сега моята асистентка ще ви покаже точно къде трябва да застанете. Виждате ли тези чаши се сбира? Виждате ли ги много добре? Нашите момчета ми казаха преди малко, че не са пили от обяд. Срамота, срамота! Моя команда старт! 1, 2, 3, старт! Бързо, бързо, бързо! Подкрепете своите колеги, бързо, бързо! Без капе, моля! Без такива! Икономии няма да правим! Бързо да ви видим!
Сами разбирате, че тази програма малко ме застари, но няма проблеми. Сега на сцената трябва да излезе Цветеса Поетеса. Заповядай! Цветеса, ти се справи страхотно, премина на втори кръг и сега искам да си също така неотразима и да представиш своето второ стихотворение, което най-вероятно е авторско. Добре, давай, ти си! Много уважавано жури, моето второ стихотворение се нарича Успехът на парите. Април. Неусетно той дойде и страхливо трепна моето сърце. Вънка яко дъжд се пръска, а Коци пак без червената си връзка. Издаде той вариантите празни и без никой грам да го подразни. Колко двойки да напиша днес? Рече той с интерес. Почнах аз да пиша бавно, но някак мисълта ми не течеше плавно. Колега, дайте да припиша аз от вас, че не ходя по-бързо към Бургас. На студента простатата му алармира, ала изпита не спира и не спира. И накрая книжките готови бяха, на масата с очакване стояха. Този изпит едва не ме уби, но в протокола има дългоочакваното 3! Нека да благодарим на Цветеса за това невероятно изпълнение. И сега, преди да чуем оценките на журито, първо трябва да видим изпълнението и на втората финалистка за тази вечер. Представям ви песнопойка хитова с нейното изпълнение. Финансистче Пребледняло! Я кажи ми, финансистче Пребледняло, Как